Анджело е върхът! Ще бъде тази вечер. Оливан Дънк, 15 метра скок, над 14 буса и то запалени. Трябва да видим това. Ау, не изглеждаш добре. Не се чувствам добре, но няма да изпусна каскадата на... Ужасно! По-добре не ходи на училище днес. Ти луд ли си? Как ще пропусна училище, а после ще изляза? Трябва да се направя на здрав. Треската! Анджело, закуската е готова. Говорим за вълка. Звучиш като глътнал жаба. Майка ти няма да те пусне да излезеш, като те чуе. Да, така е. Имаш ли програма, с която да звуча по-добре? Яко. Ще я залъжа. А вие с Лола ми помогнете да се измъкна от тук. Дадено! Супер. Трябва да намеря бленда с моя нормален глас. Добре, готов съм! Добре, готов съм! Ще бъде страхотен ден! Ще бъде страхотен ден! Анджело, не си заспал пак, нали? Добре, готов съм! Браво! Ще бъде страхотен ден! Какъв ентусиазъм! Но какво каза? Анджело, ще закъснееш, ако не побързаш. Добре, идвам. Закусвай в кухнята, не в стаята си. Тази ябълка е ужасна. Добре, че няма да говоря докато ям. После ще дойдат приятелите ми и аз просто ще се измъкна. Само дето треперя. Така, няма само аз да треперя. Тук е много хладно. Навън е вече студено. Децата лесно се разболяват. Добре е да не ходят никъде след училище. Ще взема Анджело на връщане от работа. Знаеш какъв става, когато се разболее. Никога не подценявайте майчините инстинкти. Странно, сега пък е топло. Скъпи, да спрем да използваме колата. Глобалното затопляне е извън контрол. Шарут и Лола ще дойдат всеки момент. Тъкмо на време. Доста зле изглеждаш. Най-добре не излизай. Какво? А каскадата ще почива утре. Казвай плана, приятел. Стратегия 3. Или стратегия 5. Черната чума. Черната чума? Ти не си болен от чума. Все още не съм. Анджело, закуска! Веднага! Следвайте ме. Какви ги бълнува? Знам ли? О, Лола! Добро утро, Шарут! Анджело, защо не ни каза, че са тук? Добре ли си, миличък? Малко си блед. Черната чума. Моля? Проектът ни. Да! Това е новият проект за училище. Анджело е влязъл в роля. Да! Дори вече се е гримирал, затова изглежда блед. Страшен глас, Анджело. Така са звучали болните селяни от средновековието. Дай да те чуя отново, Анджело. Болен съм от чума. Анджело, прекрасно! Изцъклените очи. Може би някой ден ще станеш актьор. Но кихането не е симптом на чумата. Много ни е приятно да стоим и да си бъбрим, но трябва да тръгваме, защото ще репетираме. Стойте на място! Анджело още не е закусил. Портокал или ябълка? Портокал.
Болните от черна чума не може ли нищо да преглътнат? Страшен си, Анджело! Хубаво е да си перфекционист, но все пак трябва да закусиш. Готово! Ще тръгваме! Ей, но какво правите? Не бива да го докосвате. Той е силно заразен. Разбира се! Благодаря, сър! Щяхме да направим голяма грешка без вас! Няма нищо. За това са бащите. Това е удивително. Заслужават шестица. Дано не си се заразил. Скъпа, кихането не е симптом. За първи път се радвам, че идвам на училище. Анджело? Защо говориш така? Болен ли си? Да ти изпрати у вас? Просто вчера прекалихме с караокето. Да! Преграхнахме от пеене! Така е, не знаем кога да спрем. Било е забавно. Ще се видим в час. Ей, страхотно се справихте. Апчих! Не се правим! Оу, Но и ние няма да изпуснем Оли! да се преструваш цял ден, че си здрав, едва ли е по-трудно от това да прескочиш 14 буса с скейтборд. Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков. Преводач Снежана Славкова. Ролите озвучиха актьорите Елена Пеева, Дима Пройкова, Теодора Пеева, Стоян Алексиев и други. Анджело! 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 Идеален план с идеален край. Този отбор има качеството да стигне до край. По Cartoon Network следва Герой 108.